Здравейте! И сега вижте, както виждате, спечелих един златен пакет от Major Tasks, които ги изпълнихте с 14. Ето ги. Всичките са изпълнени. И сега нека да преминем към отварянето на пакета. И този тъпък план. Нека да видим какво ще се падне. Нещо хубаво да надай, моля ви. Пакет единствено на Ultimate Team. Няма да го скипвам, моля ви. Не, къв уж. Мале. Слаб пакет. И това ще с този пакет. И ще се видим в следващото видео, преди което ще бъде пуснат това мини видео. И играем Ultimate Team Online Season, следващия матч. Да, толкова да спечелим, ще имам 2 загуби. И съставът ми е малко подобрен с този пакет, който отворихме. Ето имаме защитници, 2 златни. И купих на вратата Дехея. Защото това беше първия. Ефтин вратар, но става догоре. Знам, следващия матч ще бъде победа или поне вземе една точка. Защото сме 0 точки, а вече имаме 2 загуби, 8 матча ни остават. Чакаме да намерим опонент и да не е с някакъв труден. Пуснахме двамата, те сме в бели екипи. Добре, не е супер силен този неговия състав. Не е слаб. Рейтинга му е 3 звезди и половина. Не е зле. Не помня колко. Моя рейтинг колко беше. И двамата сме бели... ужас. Сега ще е много смешно как и двамата сме бели екипи. Пас на Воронин. Воронин! Той ще центрира! Удар! И... пропуск. Как можах? Много слаб удар. Какъв пас? Малко не стигна на Воронин. Айде! Гол! Ето какъв гол, стана грешка на вратаря и това е... Затова Воронин прави 1-0. Грешка на защитата и на вратаря. Какъв гол! Воронин изпревари и вратаря и защитника и нямаше какво да направят нещо. Отнема топката! Ще центрира! Удар и гол! 2-0! Воронин вкарва втори гол. Ето, че вече гледаме към шанс. Имаме първи шанс за 3 точки. Какъв гол с глава на Воронин. Просто вкарва за гол. И това е всичко за това първо по време. Доста хубаво за мен се разви. И ще продължим с малко с второто. И сега продължаваме с второто по време на този матч, който за мен се развива по един невероятен начин.
О, дуспа! Това е дуспа! Тук ще има дуспа. И ще имам шанс да направя класически резултата. Воронин дали ще направи своя хет-трик. Да бия ли с Дехея? Не, айде се, няма се гавря с него. И това е гол! Трети гол за Воронин, хет-трик и тук ще наблюдаваме, може би, класическата победа с 3-0. Воронин направи матча на живота си в момента с тези 3 гола. 3. И това ще е този супер матч за мен, с който победих с класическата победа 3-0, 3 гола на Воронин. И ако ви е харесал, дайте един палец нагоре и чао и до скоро!